Здравейте, казвам се Яна и в това видео искам да ви прочета едно стихотворение, което се нарича Мъртвите поети. Мъртвите поети. Става въпрос за силата на думите. Няма нищо по-силно от думите. Няма значение какъв материал една цивилизация използва, за да остави паметници за бъдещите поколения. Няма по-силно нещо от думите. Те остават завинаги. Стига, разбира се, да са записани. Стихотворението се казва Мъртвите поети. Става въпрос за техните думи. Искам да свържа това с подвига на Ботев и с неговата поезия. Преди няколко дни честахме гибелта на Ботев. Става все по-трудно да разберем за нас, днешните поколения. Става все по-трудно да разберем защо един 28 годишен човек в ръцете на силите си отива и умира за нещо толкова абстрактно като свободата. За да можем да разберем това, ние трябва да помним един факт. Ние сме родени в България, имаме български паспорти, а Ботев не е роден в България. Той бил роден в Отоманската империя. Сега, в неговата поезия, която е гениална, която е принадлежи на световната съкровищница, става въпрос за неща, които вече не са толкова актуални. Въпреки това, ние можем, нас ни побиват тръпки, когато четем тази поезия, да имаме огромното щастие да можем да четем тази невероятна поезия, народния си език на български. И ние разбираме, още веднъж, ние разбираме всъщност за какво става въпрос, каква е емоцията, която е изпитвал този човек преди повече от 150 години, защо е умрял за свободата на земята си. Разбираме това благодарение на неговите думи, които са останали, които ще останат завинаги. И така, това е моят малък принос към темата. Каза се Мъртвите поети. Стихотворението е посветено на думите, които остават след поетите. Не всички думи на не всички поети остават, разбира се, завинаги, но някои остават, както тези на Ботев. И така, Мъртвите поети. Остават думите след мъртвите поети, взривили земни пластове, разместили планети, очистени от сладострастие, от самодиви в битки пети и яхнали изгарящи комети. Остават думите, но само чистите и честните, хрещящи право в лицето ти, пронизващи с надежда, но не срети. Остават думите завинаги за тези, дето може би не биха вярвали и в смисъл на битието. Каква по-силна сила от възпетите, прокълнатите думи на поетите? Благодаря ви, че гледате и се надявам това да е напомнило, че имаме огромното щастие, че можем да четем едни думи, писани преди повече от 100 години, и те да носят същия емоционален заряд, който са имали тогава. Благодаря на гения на един невероятен българин. Пожелавам ви здраве и приятна вечер!